Скъпи приятели, в момента сме с Димитър Атанасов, който е бивш състезател, треньор на редица български шампиони и разбира се, един от поводите, по които сме събрали е, че той е основен формулатор, ако му така се израза, на тази прекрасна добавка Хербарано, която често казано и аз ползвам и има моменти, в които е нужно да имам под бюрото легенче в кръга на шегата, разбира се. Митко Първов, много ми е приятно. Приятно ми е на мен за поканата, благодаря. Обичам да започвам интервютата с... Кажи ни нещо от теб за теб. Ами от мен за мен, занимавам се с спорта и културизъм от 21 години вече. Започвал съм преди може би в тинейджерските си години. Впоследствие това прерасна в мое хобби, моя професия. Започвах да съм занимавам с персонални тренировки. Оттам тръгна любовта ми към спорта. Реших да се предизвикам, да се състезавам. След това това прерасна в следващо ниво, което за мен е още по-голям адреналин. Да съм треньор на състезатели. Вече може би 12-13 години имам отбор. Сред тях има доста изявени имена, доста изявени шампиони, които сме постигнали сериозни резултати в аматьорския, вече се надяваме в професионалния бодибилдинг. Най-важното ми призвание е работа с много любители, с нормални хора, с хора с различни заболявания, с различни по-специфични хормонални и други здравословни състояния, на които сме успели да, заедно разбира се, това не е работа на един човек, да помогнем за преодоляването на тези проблеми, за постигането на... Под заедно имаш предвид ти и човека, нали така? Точно така, нека това е имаш предвид. Това искам да, защото... тези, които не гледат, защото всеки си мисли, че треньора едва ли не с магическа пръчка казва и всичко се случва, но всъщност трябва да има и някакво отношение от... Цялостното изпълнение да бъде, за да можем първо да подобрим здравословните показатели, физическата форма и оттам нататък да изградим най-вече едни навици, защото само с изграждане на навици ние можем да поддържаме постигнатото ниво или постигнатите резултати във времето. Иначе няма абсолютно никакъв смисъл това начинание, кое е еднократно и кое е за да се, както се казва, направим за лятото или да го правим за момента, защото това е дори още по-лошо понякога. Крайностите, до които някои хора достигат, довеждат до компенсация винаги. И след това, нали, чували сме за йо-йо ефекта, след това понякога тези хора се връщат в още по-критично състояние. Така че за мен най-важното нещо е наистина изграждането на правилни навици. Трябва да се борим хората да имат едно по-добро качество на живот, каквато е мисията и при вас. Съм убеден, защото хранителните добавки те са и за well-being. Well-being-а в момента е изключително важен. В момента е тренд. Да. В момента се следва от доста хора, което е позитивно. Mm-hmm. Добре, кажи ми, защо започна с културизъм? Нямаше ли друг спорт, който... Ами, аз съм родом от Бургас, така се изразя, и оттам ще започнем. Там е малко по-като култ този спорт. Съответно, като всеки един човек, 90% от хората, аз започнах от комплекси, защото бях много слабичък. Колко килограма влезе в залата? 61-2 килограма бях. На този ръст? На този ръст. Това са около 50-60 килограма по-малко от сега. Ти си нали? Висок над 1,90? 1,88 съм всъщност. И след първата година тренировки получих една много тежка контузия. Щупих се ръката, докато тренирах, имал съм някаква киста, тя е била така като шупа в коста. И на лежанката така се спраска настрани. Тук имам редица операции. И в този един момент аз, така най-добрият ми приятел Митко Базотев, той беше ме заредил с може би един чувал с писание. И аз вече влезах много вътре в информацията, беше само в списание интернет, нямаше тогава. Излезе интернета малко по-късно с модеми. Пак те прекъсвам. Да. Доста от хората, които интервюирам, са наистина са намерили мотивация в списанията и те изглеждат.
хората, които са намерили мотивация в списанията, изглеждат по коренно различен начин от хората, на които им се предоставя информацията напълно в социалните мрежи. Ти разбираш, че ние чакахме по някакъв път, отиваш до будката, излезе ли списанията. Едното, две, ти изчиташ абсолютно всичко. Всяка една глупост, която може да прочетеш вътре, защото имаш и смислени неща, но някакви неща от типа принципа 8-часова тренировка за ръце, пробваш го, няма как. Диета, някой, що ме е казал някой нещо, ти го пробваш. И на принципа проба грешка, но имаш една огромна романтика, защото тогава всичко е точно на принципа проба грешка. Трябваше сам да смелиш количеството информация, което не беше много, през призмата на твоята практика. И това правеше нещата много интересни. И вече аз, когато дойдох тук в София да студентствам, това се превърна вече изцяло в мой начин на живот. То се дори супер естествено. И когато започнах да... когато се отвори възможност да работя в един фитнес център, аз веднага го приех. Оттам тръгнах вече... започнах да си върша работа с огромно желание. Тогава пак трябваше да извоювам своето име. Аз никой не ме е познавал. Трябваше да състезавам, да спечеля. Трябваше да създам клиенти от нулата. И те трябваше да доведат нови клиенти. И последствие това, вършах го с липота, може би тогава, 2009 година, се свързах с екипа на Сила БГ, за да работиме, за да работим заедно. Магазин на Раковски тък му беше отворен. Тогава отворя. Сме били пресни. Точно така. И за да работим заедно, да давам добавки на моите клиенти. И така са нещата от зората. Вече в последствие излезаха социални мрежи и така нататък, но аз вече до момента на социалните мрежи, аз вече бях изградил моята база, нали, мрежа, която имам от клиенти, отбор и така нататък. И в нещо време, сега това ми дава предимство, че до мене могат да достигнат хора от цяла България, дори от цял свят, на които аз мога да помогна. За мен това е едно призвание, да съм в полза на хората. Също така е, този продукт е и на база на това си имам идеята за различни продукти, които да имат здравословна функция, да изпълняват освен някакъв резултат, който, нали, хората търсят, разбира се, по отношение на дали ще изгаряне на мъзнини, изхвърляне на вода, покачване на мускул маса. Ние трябва да се стремим с добавките да създаваме продукти, които да подпомагат функциите на организма, функциите на различните органи. Защото аз многократно засвидетелствам хора, които идват при мен поради начина си на живот, неправилно хранене, навици, алкохол, стрес, който в нещо време е масово. Аз ги пускам на изследвания всички тези хора и виждам много влошени показатели. И самото суплементиране правилно е част от процеса на това да изградиме правилни навици и да подобрим здравословното състояние. Правилно хранене, спорт, хранителни вещества в концентрирана форма, които да могат да подпомогат функциите, да подобрят работа на нашите органи и съответно във времето те да ни се отплатят, като постигаме по-лесно резултатите, които системата има болно тяло, няма как да функционира, да има перформанс и да постига някакви резултати. Винаги най-важното нещо за един атлет, било то професионален любител, е да бъде в изрядност неговото здравословно, функционално и хормонално състояние. И това е в обща линия. Смисъл такъв, трябва да ги съблюдаваме нещата от всяка една гледна точка. Не само от това да постигаме един резултат за определено време, защото аз обичам да казвам, има много трансформации, които са направени. Има после, преди, има спреди, след, но има един момент после. Какво става след този след? И най-обикновено тогава не се снимат хората с човека. Много умишлено са докарани хранителни разстройства, до йо-йо ефекти, до пократителни неща. Също и при много мъже, знаеш, където е свързано с употребата на хормонални препарати, неинформираност, неправилност. Оттам се получават страшни крашове, депресии, физически и всякакви други проблеми. Така че трябва да се прави много внимателно всичко с мозък и най-вече това, което на мен ми е силата, е по-скоро в практиката. През мен са минали страшно много хора. Значи на теория съм изчел много неща, но когато не е пресято през практиката и нямаш наблюдение в различен типаж хора с различни състояния,
така понякога стреляш на всяка пласт, това не ми харесва, защото много често пак казвам, имат хора с примерно висока кръвна захар, с щитовидна жлеза проблеми, с висок холестерол проблеми, с затормозени челен дроб проблеми, с затормозени бъбреци или комбинация от тези неща. Много често са с половите им хормони. При жените са ниски, нямат менструален цикъл. При мъжете са също ниски, тестостерона им е нисък, репродуктивните способности са намалени, спермограмата им са с лоши показатели. Това са неща, които те са си ги докарали с начина си на живот или чрез погрешна суплементация и практики в процеса на изграждане на мечтаната и търсена физика или най-лошото и най-често зададено събитие или състезание, което е още по-нелепо. На теорията и практика са еднакви, но на практика всъщност не е точно така. Абсолютно. Връщам те в това, което каза, напълно подкрепям. Ако погледнем тялото като всеки има автомобил, ако погледнем тялото като един автомобил, нужно е първо да го обслужиш. Да го обслужиш, да го смениш всички течности, да знаеш всичко, че е наред и оттам нататък да отстраняваш другите проблеми. Да. Имайки предвид, какво имам предвид с това, пращаш го ти на изследвания, гледате какви са проблемите, обслужваш го един вид и оттам нататък започва да отстраняваш, което според мен е в тази ситуация е правилно. Връщам те на културизма. Кажи ми първото си състезание и спомени за първото си състезание и какви сте най-ярките спомени от сцената? Значи първото ми състезание беше 2009 година. Когато си дошъл в София? Не, София дойдох по-рано, 2004 година. Ясно. Когато започна да работя в фитнес, тогава започнах и да се готвя състезание и първото ми състезание беше в категория класически културизъм. Аз станах републикански шампион на първото си състезание. Но подготовката ми беше наистина, ако някой я повтори, аз ще му сваля шапка и ще му дам много пари. Тогава воден от някаква емоция и се опитвах всичко, което знам като информация, да го мултиплицирам в изпълнението си на макс. И в резултат на това, примерно 3 месеца бях на пилешко и вода без да преувеличавам. Храната ми се състоеше от това, 0 въглехидрати, нямаше и фибри, нямаше и нищо. Прекъсвате. Тук в нашите среди и в нашия град има легенди за този човек, че буквално е ти си мелел пилешкото в блендер. И го пиех, да. Да, примерно, защото имаш 12 часова смяна тогава, ами няма кога да се хранвам към. Няма проблем, аз не се храня, аз го пия. Ама, вадя си, изпивам се колкото е необходимо и го прибирам в хладилника. Това се разбира се, пълни плод на мой, нали, липса на опит тогава и на моето свръхжелание. Чета дори, че и в всякакъв вид зеленчуци има по-малко въглехидрати, викам, аз искам да съм 0 на 0, ще махна. После, докато си възстановя тялото да може да усвоява нормална храна. Само каза, проба грешка. Просто нещо невероятно беше. Проба грешка. Сега ще кажат хора, да, ма спечели, значи да, но спечелих с възможно най-изядената си физика. На годините стана много по-добре, просто тогава конкуренцията беше по-слаба. Това е истината, нали? Но това ми кали волята доста и аз свикнах да, така в моето съзнание, подготовката трябваше да бъде извървяване на един път на самобичуване и мъчение, нали? Но ти го правиш с цялото, с абсолютно желание. Човек с цел. Да, с невероятна еуфория. Ти ставаш, ти си прибит, но ставаш с невероятното желание и романтика и лягаш си с клипчетата, нали, от Battle for Olympia, Olympia, Mr. Olympia, Pumping Iron, такива неща. И се мотивираш. Извън работа и тренировките няма нищо. Аз вече, вали, това, когато до сега дойдем, повечето хора ги отказвам от състезания, защото това е единствено, разбираш. Имаш много щети в социален, в личен живот, в професионален, ако нямаш да се развиваш в това нещо. Но за мен беше едно предизвикателство, защото аз така иначе правих нещата винаги на макс. Исках да тествам себе си. Сега, когато загубих тази любов към състезателната част за мен си лично, нямах това тръпка и удовлетворение, което ми дава, аз се отдръпнах, защото сега намирам тази тръпка и адреналин в тренерската дейност, тя е даже още по-силна. Все едно, как да ти кажа, ако примерно на самата сцена, защото ти ми зададе въпроса какво съм, имаш една емоция, има доста сериозна емоция, но дали ще станеш първи, втори или трети, изживявал съм готова сценарий,
А общо взето разликата е... В смисъл, ти там почти не осъзнаваш нещо. Ти виждаш само една светлина, имаш чувство, че хората те гледат чисто голи и се гледат в твоите несъвършенства. Много странно усещане. Но пък от друга страна има адреналин. Всички близки там се радват, викат. Та, идеята ми е, когато си тренерът, си едно гледаш своето дете и това какво ще се случи, как ще го оценят труда, си вдига страшно много адреналина. И много повече съм се вълнувал, радвал или натъжавал, когато при излизам мой състезател или състезателка на сцената. По-горд ли се чувстваш от... Моля? По-горд ли се чувстваш, когато... Със сигурност, много по-голямо удовлетворението, защото тук ти трябва да го принудиш този човек, не само да, как да кажа, да го принудиш. Вие живявате, заедно извървявате, заедно път ти му го показваш, той го извървява, но понякога той се, има нужда от твоята приятелска мотивация и... От побутване. И побутване, да, побутване, да му покажеш, че се повярва в него, за да може той да прескочи доста бариери. Тук от екипа на Сила БГ съм имал 3 или 4 състезатели, а вие работите доста, така че извън работния процес също е възможно да се... Човек със всяка една професия, независимо колко е отговорна и може да го направи това нещо. Не съветвам никой да го прави, просто казвам, че е възможно. Защото понякога човек иска да предизвика себе си и да го изпита. Дали има смисъл от това нещо? Финансов, социален смисъл или друг няма. Всичко това е за лично удовлетворение. В нещо време нещата много се размиха. Състезанията вече няма такава романтика. Разпределиха се федерациите, разводниха се, няма такава конкуренция, много категории се направиха, всичко стана комерциално за такси. И мене вече не ми достава и това също удоволствие, така съм останал с малцина момчета, които гонят вече много сериозни цели, за да можем да имаме все пак някаква тръпка. Защото ние вече сме, мои състезатели са взели абсолютно всичко възможно на републиканско, на балканско ниво, на европейско, на световно и втори. Всичките възможни други състезания, които са за аматьори, олимпи аматьори. Сега вече имам състезател професионалист, който Живко Петков, който тая година ще атакуваме мистер Олимпия. Тоест първо трябва да минем през някакво професионално състезание. И това е доста голямо предизвикателство, защото тук говорим за работа вече, която е продължава 7 години от вице-европейската му титла в Испания през 2016 година до европейска 2018, миналата година, нали, за световното втори, после някои състезания спечели на NPC и взе 2 пъти про карта. Та идеята ми е, че когато е в... Аз имам така някои състезатели, които съм работил от почти от тяхното начало, както и Емо Юджи, който мастър шефа. И с тях сме извървяли много голям, много дълъг път. И това тук е още по-силното като емоция, защото има много състезания, които примерно не те класира добре или пък си малко примерно ставаш втори, трети и все това като се завърниш и спечелиш, радостта е нещо уникално. Значи емоциите от спорта не можеш да си купиш, аз съм оказал това нещо. Това не можеш да си купиш много пари. Пари можеш да си купиш много неща, но тези емоции, те са чисти такива, не можеш да си купиш с нищо. И може би заради това го правя. Значи повярвайте, пари няма в това. Пари само даваме в това нещо, то е мое хоби. То някой си мисля, че това се изкарва от пари. Това го правим от любов към спорта и от любов към, как да кажа, тези емоции. Но е висока цена, която не съветвам много хора да плащат, защото не всеки има генетичния, здравословния и всеки един друг потенциал, за да извлече максимума от това нещо. А тук максимум дори е силно казано, че има. В смисъл такъв, отново говорим за ако имаш някакви ползи, те ще бъдат косвени, свързани с това, ако можеш нещо време да се промотираш, маркетингът ти е добър в социалните мрежи, новите платформи, които просто нямам коментар за някой от тях. И така. Изброи Емо и Живко, и двама да ги познавам, изключително мога да кажа земни хора, което за мен е много важно, когато един състезател е земен, има някакво отношение към другите хора, това е важно и наистина е присъщо на днешното. Със сигурност. Кажи ми най-яркият ти спомен като треньор с това, което най-много си се гордял и после искам да те питам малко за Хербър Рено. Ами, много са моменти, които... На Прима Виста, този, който
Ми, например, виста ще ти кажа, ето сега си говорим примерно за Живко. Първото, точно 2016 година, тук в България, те понеже така седите имат и малко... Смисъл на клубни пристрастия са нещата и са нагласени. И го класираха трети. И това беше направо като някакъв шамар, като някаква подигравка с този труд. Това се случва с други мои състезатели. И дори с Рени от Сила Беги, която беше преди години. И с други момчета. И след това, когато постигаш резултат на високо международно ниво, прославиш България, пуснеш химна и така нататък, радостта е неимоверна, защото един вид ти си доказал и на хората, които са опитали да пренесат този труд, собствената ти държава, че всъщност това не може да те спре, може да направи само по-силен. И това ме е карало да се гордея, защото тези момчета и момичета не спряха в момента, в който им иска да им удържат крилата, намериха сили да продължат и да постигнат това, което остава като постижение за цял живот. И има някаква стойност. Така, мен ме е малко мъчно, че не се отдава достатъчно... няма достатъчно отзвук в медиите на много спортни успехи, не само в култури, но много други спорти. Българите трябва да се гордят с това, че в силовите, в болните спортове, в много спорта имаме страхотни успехи. На момчета и момичета, които буквално сътворяват геройства и с чудеса. Да, защото ние отиваме и нямаме дори екипи се събират в последния момент. Хората отиват с едни щабове, с лекари, с гримьори, с козметици, с фризьори, треньори, съдии, делегати и нямаме нищо. Отиваме на сбирщо и пак ги биеме, нали? Което показва, че опира се и до други качества. Нали? Но мисълта ми е, че не се дава отзвук на това нещо. Защото други са по-популярните комерциални спортове. Но според мен трябва, защото не защото културизма е спорт, който аз съветвам да занимават хората, колкото и странно да звучи, а защото това е повод на много хора и на млади хора да се мотивират, че ако дадат най-доброто от себе си, дори да живеят в държава като България, те могат да постигнат успехите, които могат да постигнат абсолютно всички други хора по света, и дори по-големи успехи. И е много по-сладко, когато го направиш по този начин, въпреки всичко. Един мой тренер казваше, няма значение къде играеш, важното е как играеш. Точно така, да, абсолютно. Добре, разкажи ми, Хербър Рено, в предварителния разговор си говорихме за Хербър Рено. Mm-hmm. Хербър Рено е плод на дългогодишни опити върху теб, върху състезатели. Точно така. И е претърпял цялата тази информация, е претърпяла трансформация към това нещо. Да, да. Разкажи ми как се получи. Значи, всичко е въпрос, пак казвам, на проба грешка. И извинявай, че те прекъсвам. Проба грешка, т.е. не се страхувайте да опитвате. Точно така, точно така. Разбира се, не с тежки медикаменти, нали? С добавки, с тренировки, с диети, опитвайте, за да видите наистина, се обидите сами, ако някой, нали, не вярвате на някой, нали, кога се чупиш сам главата. Затваряме скобата, значи идеята се, знаеме, че когато наближи финалната фаза преди състезание, а и много хора сега, не говорим сега, вече много хора се снимат за сесии, за... социални мрежи за какви ли не клипове и така нататък. Защото аз познавам и се занимавам с такива музиканти или певци, изпълнители, които искат на резултат на клипа за добре. Той е напълно нормално. Та, в момента, на процеса на, както казвам, на обезмасляване, на чистене под кожните мазнини, има един вече един козметичен момент на елиминиране на подкожната вода, така начинато обезвъняване, за което, нали, битават много митове, но в крайна сметка има правилен и неправилен начин да се направи. Конвенционалните медикаменти, които са диуретици, те са лекарства. Те са за лекарства за високо кръвно да го свалят. Те ти избиват или един или от двата най-ценни минерала, натрия или натрия и калия. И оттам се получават доста възможни странични ефекти и проблеми и рискове. Добре е, когато особено имаш перформанс, дори в други спортове и така нататък,
да не се чувстваш като прегазан от влак, нали, образно казано, и да намериш някаква алтернатива, нещо, което да ти все пак засилва диурезата. Защото ти правиш една манипулация на водния прием, изпиваш повече вода, правиш манипулация в приема на натрий, на въглехидрати и така нататък. Има различни подходи. И когато намериш нещо, което да ти засилва диурезата, т.е. отделянето на урина, образуването отделяне на урина, ти по този начин подобряваш или подпомагаш този процес на изхвърляне тази подкожна вода. Но пак казвам, трябва да имаш нисък процент подкожни мазни, защото много хора казват, аз имам вода, бе, ти си доста дебел, то не е вода. Нали, както и да е. Екстрактът от бреза беше популярен, винаги е бил популярен с това действие. Аз исках да добавя към него други екстракти за синергичен ефект или да подобря този ефект. Намерих продукт, който от аптеката, който имаше пък маноза и червена боровинка. Супер случайно, пак казвам, те са за лечение на цистити, инфекции на пикочните пътища, но пак подобряват нали, процес на уриниране. И комбинирах ги и видях, че се отразява доста добре. Пробвах ги на състезатели, пробвах ги на нормални любители. И така пред 10 години аз им ги изписах тези неща, да си говорят си купува от аптеката. Този и този ще пише от това. И свикам на къла, добре, защо не създам един продукт, който да е комбиниран, който да е дозиран така, че не се налага да взимаш по различни видове таблети, капсули на ден, защото всеки човек, повечето хора са ангажирани, не могат да се, нали, да се пълнат на ден по 3 пъти, по 4 пъти, да пият някаква капсула или таблета. Освен това, някои продукти са комбинирани, трябва по 2, по 4, по 5 капсули да пиеш и те казват, то не искам, нали? И същевременно, когато има един продукт здравословен ефект, т.е. подпомага дейността на бъбреците, подпомага отделителната система, целия уретра, пикочен мехур и каналите, всичко това нещо, плюс това, че елиминира и отделни бактерии и инфекции, има други полезни ефекти. За мен това е много важно, защото при всички положения ползваш нещо, което подпомага здравословното състояние и извичаш от него и други ефекти, ако правиш нещата като хората. Пак искам да подчертая всичко, което всяка една добавка за да работи, включително и тази, ние трябва да я комбинираме с правилно подбрани и други хранителни добавки. Нали, това е също много важно, защото те се комбинират нещата. Но най-вече с правилно физическо натоварване, дозиране, тренировки, различни видове, силови, аеробни и така нататък, както и с най-вече храненето. Храненето, което е фактор за това, какви резултати получаваме. И при правилното комбиниране на всички тези компоненти, тогава бихме имали чудесен резултат. Аз вече имам доста фидбек за продукта. Хората са доволни, усещат го, защото на втория, третия ден, даже и по-рано понякога, само от началото те започват много по-често да уринират, имат ползи за уриниране, нали, започват да изхвърлят повече вода, особено ако почнат да пият повече вода. Това е доста по-добре, защото ти знаеш, хидратацията е толкова важна, ние сме 70% вода. Колкото повече вода приемаш, толкова повече изхвърляш, толкова по-добре функционираш. Продукта не нарушава водно-солевия баланс, не маха натрия или калия или двете, съответно не ти пречи на перформанса на тренировките, не се получава този ефект, който е така нареченото смачкване или сплескване с сухарен вид на кожата. Кожата стои хидратирана. Общо взето е хелти вариант, като сега разбира се, че диуретици конвенционални са доста хард, но ако там не се направи правилните манипулации, не очаквайте от тях някакви невероятни резултати, защото има хора, които имат и такива момичета, които имат тия проблеми с хранителните разстройства, като хапне, освен че върне храната, вземе и такова нещо. Когато се използват всички тези медикаменти, имаме огромен риск за здравословното състояние. Съответно, при билковия продукт, при този, както има редица други такива на пазара, няма толкова обострен ефект, но пък може да го използваш в повече време, може да го използваш по-дълго. Отново ще има резултат, ако правиш нещата правилно. И съответно
пак казвам, обичам да има ефект, хранителните добавки да имат градивен ефект върху нашето здравословно състояние и функциите на организма ни. Не само задарената цел, която изисква егото ни или комплекси. Всички имаме комплекси, разбира се, от начина, по който изглеждаме. Така че, според мен, това е най-важното. Има много добавки, които аз уважавам и ценя. Повечето са доста непопулярни сред хората, защото са от тип антиоксиданти, минерали, витамини, други извици, които си, това няма да качи мускули, това няма да се изчисти, защото да го пием. Да, но ти като ти подобри показателите, когато се възстановяваш по-добре, когато спиш по-добре, когато нямаш болешки, когато нямаш възпалителни процеси, ти функционираш по-добре и се получава по-добре. Да. Много по-важни са тези неща, които изграждат, отколкото нещата, които ни бустват. Връщам те на това, което казва, че храненето е важно. За мен също е важно възстановяването и нивото на стрес. Точно така. Нивото на стрес също играе изключително важно влияние, особено в, в наши дни. Абсолютно така. Добре. Какво казваш на хората, които искат ефект за вчера? Да, това е много интересно. За вчера, да. Малко допълвам въпроса, защото в момента с съда по предварителния разговор, който водехме, платформата, която не харесваш, аз съм върнал на същото мнение, предоставя възможност на хората да си мислят, че всичко се случва. Да. Всичко се случва вчера, всичко се случва с штракване на пръсти. Ами, това е огромно заблуждение, като всяко едно друго нещо в живота. Не знам защо хората си мислят, че това става бързо. Сега да изградиш бизнес бързо, да се образоваш бързо. Това е невъзможно да се случи. Тялото не е... Той е толкова сложен механизъм. Когато ти имаш изградени едни навици, имаш една изградена обмяна, хормони, ти за да промениш всичко това нещо, е необходимо толкова... понякога са необходими месеци, понякога години. Пак казвам, ефекта, който е, нали, краткосрочния ефект, ако постигнеш дали такъв ефект, говоря за кратък период от време, се натиснеш и вземеш от тялото макса, ти по никакъв начин няма да го задържиш. По никакъв начин. Защото тялото е много интелигентен механизъм, който винаги търси хомеостаза. И винаги ще търси компенсация. Значи ти ако го лишаваш известно време, то ето как са оцелявали хората в концлагерите. Не се пак гладуват. До един момент отслабват, после се спре да отслабват. Също и момичета, които имат хранителни разстройства. Те отслабват до един момент. После тялото се дава сигнал, че тоя човек иска да ме умори. Той няма да ми дава вещества. И в момента, в който ти поемеш нещо, то го акумулира. И по този начин ти започваш обратния процес. Ма аз нищо нямам, пък дебелия, такова, това, към... Обмяната ти е на нищо. Не можеш да изнасилваш тялото си. Трябва да бъде постепенно и да можеш да се насладиш на резултатите, които да са във времето. Какъв е смисъла ти да си днес добре за плажа и като те видят след една седмица, не мога да позна. Ти ли си нас, извиняй. Много често ми се случва с момичета на плажа. Ма за ти вика, защо не ме поздрави? Извинявай, аз не те познах, защото на Инстаграм е едно. В реалността съвсем много често ми се случва, нали, в нормалния живот. Ма ти защо се правиш на луд? Аз към бреве, защо не отделите по едни 40-50 минути на ден? Защото аз виждам, примерно, че за 40-50 минути се правят снимки, после се обработват. Виждаш човека, гледаш снимката, то не откри 7-те. Те разлики, нали, примерно, минимум. Ми нямам време. Имаше време да се занимаваш с тази снимка един час, която можеш да свършиш нещо полезно за себе си. Това ми е любимото, нямам време. Стресът си много прав. Нивата на стрес са изключително определящи. Професор Чичко беше казал, две са основните причини за смъртта и сърдечно-съдовите заболявания. Това са лошата храна и стреса. Ти няма как да ги пребориш и двете неща. В смисъл такъв, че хормоните, които отделяш по време на стрес, са унищожителни. Но въпреки това, тайм менеджмента, т.е. да организацията, всичко зависи от тебе. Щом такива колевудски звезди, бизнесмени и имена
успяват политици, всичко само успяват да намерят време да вкарат в ежедневието си спортни занимания, тренировки и така нататък. Какво оправдание имаш ти всъщност? Хора познавам с деца, с няколко деца, с страшно много отговорности в професионален план, които се справят. Защо те не намерят оправдание? Тоест, или намираме оправдания, или намираме решения. Това са вариантите. Нали? Това е много важно също работа на треньора, да повлияе на хората да променят мисленето си. От мисленето ни тръгва абсолютно всичко. За мен тренировката е някакво време за самия мен, абсолютно, да се затворя в себе си, да помисля за деня, докато правя нещо полезно. И другото важно, според моята гледна точка, будейки се всеки ден, всеки минава през огледалото. Mm-hmm. Ако ти не харесваш това нещо, което виждаш, и денят ти започва с нещо, което не харесваш, по-нататък е напълно безмислено. Абсолютно. Хормоните на щастието не ги отделяш. Какво е храната? 5 минути удоволствие и 24 часа неудоволствие, това как ни удоволствие, на това как изглеждаш. Mm-hmm. Най-ли се сега като прасе и какво се случи? Хубаво ли ти е? Тежко ти е? Не се чувстваш добре? Кръвната ти захара нагоре, надолу, инсулина, не ти се прави нищо, няма желание, подпухнал си, зле ти, защо го правиш това нещо? Ако си, значи толкова хора дадат при мене, включително и бивши спортисти, само с хранене са се докарали до такива показатели и до такива ефекти върху тялото си, че просто не ми се говори, не само мазнини. То са възпаление, то са болки, то са хормонални проблеми, гинекомасти, така какви ли не неща, има хора, диабет се докарват от нищо. Зато не от нищо, разбира се. От системно неправилно хранене, нали, зверско. Така че и другото, което казвате, да, за мен тренировката е огромно разтоварване, чест натоварване. Аз не знам един човек, който да е излезе от залата и да се чувства зле след направена тренировка. Може да влизаш в залата с нежелание, аз казвам 80-90% влизам с нежелание, защото съм изморен, нали, не мисля, но никога, но не го пропускам. И винаги, когато излезе, се чувствам окей. Това е на 100 от 100. И съответно, ако нямаш тази дисциплина, но всичко е навик, потом спирам навик. Нешка Робева беше казала, успеха, това е навик. Дори да успяваш, това е навик. И в спорта, и в живота всичко останало. Защото има успешни хора, защото те нещата, които трябва да свършат на дневна база, те ги вършат без да го мислят. Не зависи от това как се чувстват, не зависи от това как се усещат. Това е техният навик. Дори в един момент не опира до някаква дисциплина да си го налагаш. Ти просто това е идва отвътре. Това е най-важното, което трябва да изградим, защото ако е на сила и на пук, няма да се получи, няма да бъде sustainable, няма да, да може да го поддържаме времето. Всичко, което поддържаш, което не е твое, защо ти е? Това тяло не е твое, както се казва, ако дори се постигна на форма. Защото ти знаеш, че в утрешния ден ти не можеш да му дадеш това, което, или по-скоро да вземеш от него това, което си му взел до момента. Трябва да можеш да му дадеш. И на психиката си по същия начин. Там е ключа в баланс. Той е във всичко останало в живота. Говорихме си малко в разговора миналата седмица за това, че следват едва ли не до още продукти от A-Herb. Mm-hmm. На мен ми направи впечатление, че се палиш доста за продуктите, което ще рече, че вяраш в тях. Да. И другото, което е, заставаш с името. Абсолютно, точно така, да. До момента не съм заставал с името си зад нещо, но всички тези формули, които аз съм намислил, са формули, които аз съм ги използвал във времето и които са си показали, че... ...на бяло резултати. Не говорим само формули, които ти подобряват здравословните показатели, които подобряват дадени ензими. Искам да правиме неща, които да имат наистина... резултат, който да може да бъде видим, но насочен съм към хората, които ценят първо място себе си и здравето си. Не можем само да вземем от тялото, трябва и да му даваме. Изхождам от най-вече от това, че или по-скоро от случаите, които преобладават в моята практика в момента, това, което засветелствам като проблеми, проблемите на хората свързани, разбира се, с отоци, водни задръжки, окей, но с повишен холестерол и влошени показатели на бъбреци,
завишени чернодробни ензими, завишена кръвна захар, склонност към развиване на някакъв вид хашимото или хипо или хипертироидизъм. Това е много често срещано така в доста от хората, както и хормоналните дисбаланси. И бих искал да адресирам тези моменти, тези проблеми, като съответно отново говорим, че всичко трябва да бъде комбинирано с нови навици в храненето и в натоварването, за да има резултат. Когато едно тяло е здраво и функционира добре, то ще ни изпълнява, ще изпълнява нашите команди и желания. Когато не функционира, няма как да се получи това нещо. Ще си прави каквото си иска. Да, така че трябва хората да се образуват и да, да използват вещества, храни, добавки, които са индивидуално за тях препоръчителни, а не просто така като насляпо, защото еди кой си пи дадена добавка сега по тези социални мрежи, толкова е модерно всичко, като риби кълват на това нещо, аз не ми харесва това, но такава е реалността. Свързано с бързи успех. Да, никой не иска да се замисли. Никой не иска да се замисли, вече всичко е толкова достъпно, като информация, тя излива се от всякъде. Ти просто имаш някакви, може би се получават някакви role models или нещо друго и следваш пътя, който към желаната цел, а тя всъщност, човека, който е постигнал тази цел, е извървял по много по-различен начин от този, който я представя. Ако бъде честен с аудиторията си, но те хората не са, тъй като съответно имаме комерциални цели, нали? Икономически цели. Хората си мислят, че давайки едни пари, проблема им е решен. Да, или си поръчват си програма от ей, кой си, нали? Ама дай ми, трябва да спазваш тази процедура. Или взех си дарявам вавка и чакам. Това е добре. Добре, от всичките ти клиенти, които не са състезатели, какво им даваш отделно от Хербарнал като добавка? Да кажем, масово. Да. Но три продукта. Значи, ако трябва да бъда, понеже пак говориме, вече всеки човек е индивидуално. Да, масово ти говорим, най-често. За тези, които мога да кажа генерално, че са окей за абсолютно и са важни за абсолютно, бих дал три неща. Примерно, един естествено е суроватъчният протеин изолат. Суроватъчният протеин изолат, всички знаем защо трябва да се приема. Аз го давам като прием сутрин, като част от закуската. И след тренировка, когато са ни необходими, бърз прилив на аминокиселин с хубав аминокиселинен профил, цялостен, добре усвоими. Трябва да е продукта такъв, който да не дразни стомаха. Примерно за мен е такъв, примерно, на Amix. На Amix всички изолати са окей, но за мен е CFM изоприм, лично на мен и в моята практика. И това, което съм дал на хора така с по-чувствителни стомаси, е окей като марка, като бранд, като вид протеин. Той е кросфилтран и с най-малко такива добавени артифишъл неща и подсъдители и добавки и се отразява доста добре. Другото, което е много важно... Извинявай само, той CFM по спомене двойно електронно филтриране, да. Мисля, че има пептиден патент вътре, има ензими и е... Супер окей, това. Супер окей, да. Другото най-важно нещо, което е необходимо на абсолютно всеки един човек, са витамините и минералите. Значи, и за имунна система, и за антиоксидативен стрес, минералите, примерно, сега е лято, потиш се повече, тренираш, изхвърляш още повече минерали. Когато ги нямаш, тези минерали, когато не ги набавяш отвън или достатъчно чрез храната, ти ще се чувстваш като изтискан лимон, ще кръмпираш, няма да спиш добре, няма да функционираш добре, няма да имаш сила, няма да се напомпаш и така нататък, и така нататък, и така нататък. При диети с калориен дефицит имаш отново дефицит на различни хранителни, на микронутриенти, също не само на макронутриенти, каквито са различни витамини и така нататък. Ако мога да обособя в един продукт, защото по принцип професионалите, нали, по-сериозни атлетици взимат всеки витамин и всеки минерал отделно ги дозират по-големи дози, но ако трябва да ги обособя в един продукт, който да е добре дозиран, за мен е на Сайтек, на Мултипро на Сайтек. И моят съвет е да го приемат пак вечер, а не сутрин. Защо вечер? Защото има и магнезия. Магнезия добре се приема
след като са минали абсолютно всичките натоварвания за деня, ти подпомага се и ти отпуска мускулатурата. Искаш мускулатурата, е отпусната вечера, не преди тренировка. Работи много добре, много добре се дозирани витамин С-то, грам и половина, всичките витамин бета, веднага ти се променят цвета на урината, всички други важни витамини ги има, А, Е, Д, тези, които са масно разтворимите, имаш калци, имаш цинк, имаш магнези, имаш коензим кютен, имам дори рибено масло. Има сега, може да се добавиш различна още неща, но идеята ми е, че тук в този продукт са събрани най-важните за мен минерали и витамини. Това мога да кажа, че е окей за всички, и за мъже, и за жени. Сега друго, което примерно, нали, със само сме на изгаряне на мазнини. Защо аз не обичам термогеници с стимуланти, с кофеини и така нататък? Защото има хора, пак казвам, някои са окей, но има хора, които съня им се компрометира, които тренират, да речем, примерно по-късно след работа или вечер. Когато приемат такъв стимулант, това е да попречи на тяхното заспиване. Когато нямаш сън, нито един процес не се осъществява. Нито липолиза, нито възстановява, нито отделяне на растежа хормони и така нататък. Ако го пиеш пък примерно сутринта, тренираш сутрин, ти вдигата и после има един краш ефект и не се чувстваш окей, пред целия ден трябва отново да пиеш кафета и пак стигаме до момента, в който се пържи адреналната жлеза и трябва да вдигаш дозите на тези стимуланти и така нататък. За някои хора окей, те имат висока толерантност, примерно пък тренировката им е така между в деня. За тях може да е окей, но за продукт като мазни, който е окей за абсолютно всички и е полезен. Говоря полезен за сърдечната дейност и така нататък, това е окарантина. А може да кажат много хора, ама това е слабо и така нататък. Работи. Всеки един, който го ползва, най-вече в течната му форма, защото така е най-освоим, е усещане на потене в повече и засилена термогения. Все пак той ти дава някакъв източник на енергия, трансформира, шифтва към използването на мазнините като източник на енергия. Любим мой тук продукт безспорно е на Everdut 2500, не знам как беше. 2 или 3 грама дозирам, те ще не е карантин, има един с хром също, който е добавен, това ми е... С хрома е грам и половина, с ацетила карантина мисля, че 3 грама и с гуарана има един. Аз за карантина говоря, с хром, аз моята дозировка е 3. Сега може да някой да е окей с 2, но аз казвам, не се притеснявай, че предозвам цял карантин, нищо няма да ви стане. 3 грама преди занятие, ако имате 2 пъти на ден, ако имате кардио и сурдотровка, преди всяко го пиете, преди всяко го използвате. Карантина има много други функции. Да речем, примерно, за мъжете подпомага за мъжкото здраве и репродуктивни способности. Все пак мотилитета на сперматозоидите се подпомага от L-карантина. Както L-аргинина също подпомага този процес, така че само плюсове имаме от сърдечната дейност, вече както споменах. Тоест всички тези неща, витамините, минералите, L-карантина, протеина и този продукт, който ти подпомага бъбречната дейност, отделителната система, подпомага също инфекции, бактерии, вътре има стак, които са антиоксиданти, имуностимулатори, и ти подпомага процеса на естествена диуреза, т.е. това са само положителни ефекти. Тези продукти, когато ги комбинираш съответно с правилен хранителен режим и дозирано спрямо тебе адекватно физическо натоварване, тренировки, кардио и силови, ти със сигурност би имал резултати. Няма да посегнеш по никакъв начин на здравето си, на хормоните си и така нататък. Сега от тук това е базата. Ти може да добавяш различни неща. Пак казвам, всеки има различни нужди. Може да дойде някой човек, който, примерно, да речем, има нужда от подкрепа на щитовидната жлеза. Ще му дозволиш калиев йодид. Може, примерно, да има някой с висока кръвна захар и чувствителна чувствителност, която не е окей. Ще му добавиш алфа-липоева киселина, ще му добавиш берберин, ще му добавиш хромпиколинат, ванадил сулфат или в някаква комбинация. Но най-добре, отделно. В смисъл, вече има много различни неща, които спрямо един човек може да ги добавиш. Спрямо различни сценарии. Ние тук говорим за тима подлежат неща, които са за всички генерално. Да, но ако говорим вече за индивидуално, той може да добави и е хубаво да добавиш. Ако говорим индивидуално, има хора, включително и ти, които със сигурност биха помогнали, просто трябва да потърсят. Точно така, да. Аз самия, лично ако трябва да съм честен, пия между 15 и 20 добавки
нон-стоп. Като кажа нон-стоп, има по целогодишно. При мен са отделно абсолютно всичките витамини, при мен са отделно минералите, при мен са отделно задължително омега-3, крил, също на хая са много готини. Утре омега-3 е взема с по-високо съдържание на тези двете веществата. Конзими, ресвератроли, такива неща аз не ги спирам никога, защото за мен това е важно. Стално подпомагане, глутамин и колаген за стомашно-чревната система, сега за сухожилие и така нататък за кожа. Това са неща, които ние трябва да съобразяваме. Първо трябва да инвестираме в здравето си и след това да очакваме тялото ни да реагира на това, което го подлагаме. Защото ние чрез тренировки унищожаваме, ние не изграждаме. Процесът на възстановяване е този, който изгражда и също и кога изхвърляме мазете, сръвме докато спим, не докато тренираш. Някой каже, изгорих и се изпотих, и само да се потиш, не ми отслабваш. Изхвърляш минералите, които ти ще ги набавиш с спорото се храни, спората глътка вода. Тегват се преди и след тренировка. Да, ай, да не говорим преди кое след друго се тегват. Ще влезе малко, като това киробрейка за 5 кг. Но факт е, че нали, хората нали, още битуват някакви такива... Те не заблуждени, не знам как да ги нарека се едно разсъждение на... хора на малки деца. Има хора, които са ротинирани много в техните сфери, когато се опре до тренировки и дети, разсъждават много странно, но затова сме ние тук, за да пребориме тези грешни... Добре, кажи ми какво би пожелал на хората, които ни гледат? Бих им пожелал на първо място здраве, но то не е даденост, не му ти пожелая някой здраве. Вие трябва да се грижите за здравето си. Това е най-важното нещо. И да правите неща, които ви носят удоволствие и щастие, за да можете да имат резултат. Да работите това, което ви доставя удоволствие, с което можете полезни, да правите, да спортувате нещо, не задължително да тренирате фитнес или бодибилдинг, задължително да спортувате пред нещо, което да ви носи удоволствие. И хранителните навици, които искате да изградите, отново да бъдат реализирани, т.е. да бъдат реални. Не правете неща, които да са крайни, за да може да ги поддържате във времето. Няма никакъв смисъл от един временен резултат, а най-мотивиращото нещо и най-вкусното нещо е да си във форма. Така че това е и също така постарайте се да се образовате все повече и повече. Или се доверявайте на хора, които това има работата, екип от професионалисти, както е при вас, примерно, когато трябва да се консултираш за добавки, за прием, а не да влезеш и да си вземеш, защото си видял, че някой пие ли кой си протеин, ели кои си витамини и така нататък. Не може да взимате неща, защото някой ги ползва. Осведомете се и със сигурност ще се намери най-добрия вариант, най-оптимален за вас. Това мога да им пожелая. Също така, здрава работа, най-вече. Добрата, стара, здрава работа. Тя винаги работи. Много хора вече търсят нали, различни нови методики. Няма такива нови методики, нови топли води и всичко е открито. Просто упростете го максимално, за да ви допада и газ. И това е. Си за интервюто ми. Благодаря ти много ясно.